здравейте на всички ме гледате. Аз съм The Best Pro Gamer, тук до мен Марка. И искам да ви кажа, че това е първи последен епизод в Adventure. Станаха доста проблеми, някакъв какви са, защото не ми се говори за това. И отказвам се от Adventure. Вижте какво стана докато не снимах. Значи, живяхме първо в един хом, дето си го повторихме оня ден, мисля. И днес се ядосах, всичко щупих. Живеех с 4 човека и ядосах се на един от факшена и затова... Не, че нямам хом, просто аз мога пак да си играя. Ама има едно нещо друго, което ме издразни и няма да играя в този сервер вече. Си намеря някой друг. Сега искам да ви кажа. Първо, благодаря ви за почти 50 сабскрайбъра. На 50 сабскрайбъра ще имам един епизод на Лига. С Марка и Детернал, може би. Надявам се да се чувам силно, защото музиката не знам как се чува. Казвам ви, че се отказвам от Adventure и вижте, имаше един Home Potion, дето си го бяхме построили днеска, много хубав стана. И после като аз взървих Хома и Марката взърви това с полшанките. Защото е пич. Направи го по-хубаво от преди. Да. Ето този стац го виждате за последен път. Не че е много хубав, но... 800 кила. Няма да ги забравя никога тия неща. И... Казвам ви, че се отказвам и че ще снимам епизод на League of Legends в West, както каза с Марка и Eternal. И надявам се клипа ви е харесал и чао!